И здравейте, приятели на International Androids. Аз съм Пепи и днес играем втори епизод на Терария. И сега не помня къде свърших играта. Да, и тук. Вече имаме и каска, опс. Айде сега да си ходим към оле, кафтоя. Към базата да си ходим, дами и господа. Мога. Къде е оня чук? Големия чук.
Извинявайте, че не говоря, просто много се съсредоточих и да. Добре. Така ще направим тогава и нещо това като пекарна. Дами и господа, тук. Оп, как се правят? От такова и камък. Ай, да става ден, че съберем малко камък. Оп, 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 оп. Тук ще сложим на една вратичка. Така. О, защо сме си направили две? Нищо. Добре, как да сложа вратата? О. Опа, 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 шефки, шефки. О, някаква птичка. Бързо може да ни даде нещо. Птички, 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 ела тук птичка. Опа, убихме някаква птичка. И май си взехме храна. Не. Ще си вземем това, за да се поправим. Това се предполагаме дърт. Къща на Майнкрафт от дърт седно. Малко странно, но... Става. Цак, цак. Ето е. Това колко обиеме ще ни даде нещо. Предполагам. Ево тука, ево тука. Олеле, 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 олеле. Край, умрях. О, имаме си такова за дъжд. Гуд. Добре, дайте да си експорнем поне местенцето, докато е светло, защото като е тъмно е супа гадно. Защото като е тъмно е супа гадно. Гадна супа. Гадна супа. Цъп. О, какво е това? Какво е това дърво? Айде да си съберем малко от това дърво. Няма да ни повлияе зле, ако се съберем от това. Пак ето го. Ето го то. Ето ги тия мазни рибки. О, това е нов вид дърво. О, сноубайом. Ма защо не пускам толкова малко? Не. Супа фреш. Ей, спря ни играта. Спря ни играта, дами и господа, край. Това е. Спря ни играта. Се видим в следващия епизод. Съжалявам, че играта не спря така, но да. До скоро.